Хайде намери я, поне веднъж да има полза от тази твоя работа. Те ми гарантира, че тя ще е в безопасност. Предлагам да започнеш поредица от благотворителни акции. Това не са битови убийства. Поемах е случая. Не е толкова просто да напусна Джаро. Не е толкова сложно. Забравил се да внимаваш от Джаров. И ако не си го припомниш, търси си друг адвокат. Искате ли тази вечер да мръднем някъде? До вечера не можем, май ще ходим към планината. Това цирк ще ни докара 50-60 милиона. Националната агенция по приходите съвместно с икономическа полиция започва масирани проверки. На малката май хареса тук. Какво получаваме за тези 50%? Мене получавате гаранция, че бизнесът ви ще продължи да се развива нормално. Не знаеш какво изпускаш. Това е на Зори Дъртия. Какъв е то? Някъде е морал тук, бе! Има ли място тук за морал? Не мога да те позная вече, брате! Значи хонорарът не е достатъчен за качество и ефективност, така ли? Хонорарът зависи от това колко боклук има за чистене. Чистене не е, обезпаразитяване. Какъв е вредителят? Значи приемаш работата. Супер. Ще научиш кой е, като получиш аванс. Трябва да занесеш това на един съдружник. Не е ли много за обезпаразитяване? Хигиената излиза скъпо. Можеш да спестиш гаранциите на близнаците, щом ползваш външен хигиенист. Близнаците имат нужда от почивка, освен това ползването на едни и същи хора създава зависимост. Кой е вредителя? Марто, всеки въпрос съкращава живота с 1 година. Не дай така трябваш. Готин букет, маската не даде на среща. Жени, знаеш как е. Знам. Значи подаръкът вече не ти трябва. Моята ще остане доволна. Трябва да ме запознаеш. Спокойно. Няма ти скарам. Искам само да разбера. Даваш ли си сметка какво може да стане? И разбираш ли какво ни причини на майка ти и на мене? Съжалявам. Забранявам си ми толкова много неща,
че вече се обърках. Откъде знам за кое си прав и за кое не? Да не би да го харесваш? Кой? Той е. Иван Донов. И с тия глупости. А някой от неговите хора? Не, къде ти хрумна? Казах ти, че бях с приятелка. Аз тая приятелка не искам да се запозная с нея. Не, аз поне искам да я виждам изобщо повече. Може да ми смениш номера на телефона. Кога станало на Боровец? Знам, че ще изкрезиш, обаче искам да знаеш, че си взех полука и никога повече няма да се повтори. И? Шмърках. Какво? Кокаин. Как ще шмъркаш, бе? Как ти се родила, аз такива ги гона? Знам какво ще кажеш. Осъзнавам грешката си и няма да се повтори. Това не е моята компания. Моля ти се. Обещай ми повече никакви престъпници. Моля ти се. Абе, щях да те питам. Той познаваш ли го? Бе, Зори, какво говориме, бе? За какво говорихме до сега, бе, Зори, бе? Нали казахме никакви престъпници повече? Ама това е човека, който ме спаси на Боровец. Абе, спасил те, не те спасил. Той е крадец, дилър и убиец. Обещай. Нито той, нито подобните. Никога. Моля те. Не обещавам. Изрично я предупредих да не се занимава с тези типове. Преди да се опариш, не вярваш, че печката е гореща. Мислиш ли, че Зори още е в опасност? Не мисля. Не биха се забъркали с шефа на ГД Боб заради някаква си пико. Шмекер! Нали искаш да мисля като тях? Да, благодаря ти. Ако не беше ти, можеше да стане всичко. Какво се прави на Боровец? Семинар с ДДС-ари и данъчни. Иван Донов влиза в схеми с ДДС. Рекетира големите риби с хората си от НАП. Сега всички се отчитат на него. Как разбра? Чух от един далавера-джи, който беше недоволен от процента си. Много добре. Ако сгащим недоволния с нещо, ще имаме сигурен свидетел също. Иван Донов. Има и още нещо. Може да не е момента, но Иво ми предложи да работя за него. Какво му отговори? Няма чака дълго за отговор. Ти какво мислиш, да приема ли? По-скоро да. Но първо трябва да си подсигурим присъдата на Джаро на втора инстанция. Резултатите от повторната аутопсия категорично доказват, че смъртта и при трите е настъпила вследствие на задушаване. Както и смятахме. И трите имат синини травма в подезичната кост. Но има една разлика. Проникването
във влагалището при другите две момичета е след смъртта. Има ли следи от семена течност? Нито косми, нито кръв. Никакви следи. Все повече почва да ми прилича на новия Жоро Павето. Според мен става дума за трафик на жени. На 15 годишни. От Интерпол разпознах ли момичето с татуировка? Чакаме отговор. Дами и господа, искам още веднъж, този път пред всички вас, да благодаря на господин Петър Тоджаров за щедрото дарение, което направи за нашата болница. Подобна апаратура за образна диагностика няма не само в България, но и никъде на Балканския полуостров. Затова, господин Тоджаров, от мое име, от името на целия ни екип и всички бъдещи излекувани пациенти, сърдечно благодаря. Благодаря ви. Господин Тоджаров, случайно ли решихте да дарите болнична апаратура и то в момента, в който очаквате апелативния съд да се произнесе по делото ви? Случайно не бих казал. По-скоро самото дарение и моментът, в който това се случи, са напълно закономерни. Тоест, освен акт на добра воля, тази благотворителност е и повод магистратите да погледнат на вас в друга светлина. Не разбира се. Просто преживях неприятен инцидент. Бях в болницата, прекарах дълго време на легло. И това ме накара да се замисля за здравето. Моето, това на околните. Господин Тоджаров, стана дума за вашето дело. При тази тежка присъда, какво да очакваме на втора инстанция? Присъдата дойде точно в момента, в който разглеждаха кандидатурата на България в Шенген. Тогава някои хора имаха крещяща нужда от осъден голям мафиот и се възползваха от негативния имидж, който самите те ми бяха градили през годините. Очаквам от апелативния съд да отсъди по-европейски, т.е. спрямо конкретните доказателства, а не спрямо изфабрикувани, както това често се случва в България. Ако не харесвате България, защо сте още тук? Защото съм под домашен арест. Нека да бъда честен, аз наистина вярвам, че в България нещата могат да се оправят и то по-бързо, отколкото си мислите. Нещо повече, смятам, че имам ясен и конкретен план как това може да се случи. Да не намеквате, че мислите политическа кариера? Не, аз не намеквам, открито го заявявам. Моля, изчакайте, ще отговоря на всички въпроси, само ги задавайте един по един. В крайна сметка взе решение да влезеш в политиката. Да вляза? Че аз винаги съм бил вътре. Но вече официално, така че и гласоподавателите да го разберат. Ти за да гласува за мен ли дойде или да поговорим за доброто старо време? Всъщност, дойдох за доброто старо време. Днешните тарикати не разбират, че добрият бизнес трябва да е изгоден и за двете страни. И взе, че те обхвана носталгия. Получих оферта от Иван Донов. Ако я приема, трябва да си извадя карта за градския транспорт. Надявах се, че можеш да уредиш нещата с него и да продължим по старата схема. Но вече ще ти се отчитам с 40%. Много си щедър. 40%. Оня колко ти иска? 80? Ще измисля нещо. Но няма да минеш 40%. Ще трябва да ми разкриеш и цялата схема на клетото сираче. Шефе, днес не сте ли в неплатен отпуск? Сядай, шефе, Тодоров ти затоплил местенцето. Да не му е студен. Кафе, чай? Чай. Явно нещата са се оправили. Да, прибра се. Оставиха да почива. Колеги, знам, че много съм ви липсвал цели 3 часа, но е време да се захващаме за работа. Сега, от сигурен източник знам, че Иван Донов се включва в схеми за източване на ДДС. Искам Манолов и Григоров да проучите въпроса.
Шеф е тук, добре ли? Екстра, хой си вземе нещо за яден. Не ми се да вече хапнах. Кой си вземе нещо за пиенето, бе? Нещо спешно ли е или симулираш дейност преди заплата? За това, което ще ти кажа, ще трябва и премия. Аз да преценявам тия работи, искаш. Слушам те. Започнахме разследване срещу теб. Това новина ли трябва? За източването на ДДС е новина и то гореща новина. Трябва ли да се притеснявам от нещо или можем да ровим спокойно? Ти ли водиш разследването? Аз и още един колега. Ако нямаш нищо общо, мога да натрупам малко актив. Рови смело, няма как да ме свършите с това. В случая с момичетата, докъде сте? Колегите са убедени около версията за трафик на жени. Изпратиха запитване до Интерпол. Гледам се разединят. Ако надушат нещо, искам аз да знам първи. Естествено. За премията, какво реши? Какво сме се разбрали? Колкото си по-полезен, толкова повече пара получаваш. Демек. Демек си повишен. Честито. Къде си? Не те виждам. Нали не беше гладен? Каза, че имаш нещо неприятно. Преустановяваме послушването на Бояна Василева. Разрешителното ни изтече тази сутрин. Не може да го подновим. Няма да ни разреша. Осъденията за наркотрафик, фалшифициране на пари и ръководене на престъпна група, скандално известен бизнесмен Петър Туджаров, обяви днес плановете си за участие в идните парламентарни избори. Ето как самият Туджаров коментира мотивите за своята кандидатура. Държавата трябва да спре да се управлява като квартален супермаркет. Проблема на днешните политици е, че всички са нереализирани бизнесмени. Ако хора с опит в обществените поръчки, в социалния сектор се занимава с това, нещата ще изглеждат по коренно различен начин. На въпроса дали това не е опит да спечели политически имунитет, Туджаров отговори последния начин. Не политически, а граждански имунитет. Аз искам гражданите да бъдат защитени от това, което на мен се случи през последните месеци. Фалшиви обвинения, подхвърлени доказателства и една толкова несправедлива, колкото и тежка присъда. България не може да даде на Македония безусловно. Туджаров е отчаян. Щом скача за политически имунитет... Аз си мисля друго. Не може да подслушваме адвокатката. Обаче може да разберем какво прави там тая журналистката. Затвора. Пак ли, бе? Коф. Коф, момче. 40, ай ходия се беш. Какво? Да ти върви на карти, май, а? Мисля, че трябва да смениме картите. И трите стета да изкараш след тая, братле. Имам предвид сей такива. Говори и с шефа си дали иска да участва. Нямам шеф. Имам партньор. Не се занимаваме с дребни далавери. Схемата е бетон. И ако се пипне малко по-мащабно, печалите никак няма да са дребни. Раздай пак. Това е положението, Косно. Кофти ситуациите изискват кофти мерки. Ако сега не действаш,
ще става по-зле. Айде сипи едно малко, сестро. Какво се сдухахте, като ме видяхте? Кука, моят си, брат. Не всичко се върти около теб в този живот. Косамаре, беги да се наспиш. Чакате работа, искам да си свеж. Какво има на това? Нищо. Сега ще посучиш, ще се оригне и ще му мине. Имам лоши новини. Какви? Един от семинара на Боровец е ходил на гости от Джаро. Ходи бе при Джаро. Значи сега ще ходи на излет с Крум. Андонов? Иво! Ако знаех, че ще цепим дърва, щях да се облека по-подходящо. За какво сме тук? Инспектор Киров, инспектор Зарев, ГДБОП. Мило, извинявай, ще ти звънна по-късно, дойде клиент. Колежката каза, че сте минавали вече. Познавате ли някой от тези момичета? Не знам. Тук повечето идват почасово. Това не е ли рускинчето? Стая 105 свободна ли? Може ли да го гледаме? Останаха към 2 седмици. Иначе нямаше да ги запомня. Да сте забелязали някой да ги посещава, да получават писма, нещо необичайно? Ако гледам всеки кой къде ходи, до сега да съм мръднала вече. Една вечер имаше проблем. Съседите се оплакаха, че имало много шум. Даже дойде полиция. Вие разбрахте ли какъв е проблем? Нищо сериозно. Тръгнаха си почти веднага. Това е всичко. Благодаря за съдействието. Госпожица Владева, много харесвам статиите ви. Но ако трябва да бъда честен, след тази качеството рязко падна. И аз се харесвах. За съжаление се оказа клевета. На следващия ден написах опровержение. Като преди опровержението сте обядвали с Петър Туджаров. Той е известен кулинар. Сигурно е било вкусно. Възможно е. Обядвам с много хора. След всеки обяд ли пишете опровержение? Знаете ли, на диета съм и разговорите за храна силно ме изнервят. Така че ако няма да си говорим за нещо по-съществено, да си тръгвам. Тодоров,
Би ли не остава за малко насаме? Вижте, госпожица Владева. Много добре си спомням времето, когато бях на вашата възраст. Човек разбира, че е много трудно да се бори с действителността и започва да се примирява с нея. Сами аз разбрах, че колкото и престъпници да арестувам, винаги идват нови. Знаете ли защо на моята възраст продължавам да се боря с действителността? Заради самата нея. Тя. Грозната, мръсна, брутална действителност. Това са жертвите на Джаро. От първо лице. Част от хилядите надолу по веригата. Продадени. Склонени към проституция. Предозирани. В началото им водих статистика, после се отказах. Разбрах, че няма смисъл. За повечето хора това са просто цифри върху парче хартия. Когато не виждаш разплаканите родители на тези цифри, забравяш, че те съществуват. И ставаш циничен. Комисар Попов, вероятно забравяте къде работя. В редакцията има много статии, много статистики и много снимки. Не забравям къде работите. Много добре знам. Затова съм ви поканил да разговаряме. Сигурен съм, че заедно можем да направим така, че тези снимки да намалеят. Аз пък мисля, че твърде много надценявате действителността. Баща ви беше забележителен мъж. Не го познавах лично, но всички сме чели статиите му. Сигурен съм, че на ваше място щеше да ми помогне. Баща ми си отиде преждевременно, именно защото се довери на грешните хора. Смятам да не повтарям грешката му. Надявам се да не допускате грешката му. Дано се заслужава. Този път си заслужава 2 пъти повече. Появи се нов свидетел по делото Туджаров. Нов? Имаш ли имената? Тихомир Гърдев. Момчета, я сега повторете, да може и колегите да чуят. Отидохме по сигнал. Човекът от съседната стая се беше оплакал от силни женски крясъци. Когато пристигнахме, в стаята нямаше лица от женски пол, само 2 мъже на средна възраст. Записахте ли имената? Със сигурност. Ще проверим протокола, ще ви ги дадем. Задържахте ли ги? Нямаше за какво. Като отидохме, гледаха порно на увеличен телевизор. Направихме им забележка и намалиха звука. Проверихте ли стаята? Проверихме. Нямаше нищо съмнително. Това, че стаята е регистрирана на жена, намирате 2 мъже, не е ли съмнително? Не проверихме регистрацията в мотела.
Какво става? Що ме предупреждаваш? Ако бях гол... Моля ти се, не ми е до шеги. Един от близнаците сключва сделка с прокурора. Моля? Тихомир ще свидетелства срещу нас на втора инстанция. Сигурно ли си? Единия, защото ти и в тоалетата ходят заедно. Този познаваш ли го? Бати, тъпото копено. И всяко? Значи ти и в освобождаването им от ареста няма заслуги. И? Какво правим? Полицаите са намерили двама мъже в стаята на момичето. От контингента ли са? Симеон Щерев, Рендето и Евгений Петков, Сирия. В момента се опитвам да ги открия. Разпитахме и човека, който е чул скандала и е подал сигнал. Нещо ново научихте ли? Чул е женски писъци, оплакал се на рецепцията, но не съм обърнали внимание. И тогава се обадил в полицията. А вие? Докъде стигнахте с ДДС-то? Следим изкъсо от тримата красавци, обаче за сега нищо не ги свързва с източване на ДДС. Но пък можем веднага да ги приберем за нелегални залагания и педофилия. Само единия има 4 непълнолетни любовници. Знаете ли как се казва фирмата им? Дом на услугите от А до Я. Изглеждаш променен. Имам предвид. Вечеря в ресторант. Взел си отпуск. Много си отслабнал. Та история с Зори беше много сериозна. Тя как е? Не си я виждала отдавна. Наистина отдавна. Много ми липсва. Има начин да спре да ти липсва. Аз не ти ли липсвам? Вкъщи не ти ли липсва? Това е проблемът. Аз, когато си бях вкъщи, ти пак винаги ми липсваше. По-лесно ми е, когато съм по-далеч. Не е лошо Зори да дойде да живее при мен за известно време. Мога да повярвам, че се съгласи да вечеряме заедно. Само за да си поискаш Зори. А ти какво си въобразяваш? Че ще ме впечатлиш с една вечеря в ресторант? Ако Джаро беше изчезнал, щеше да обърнеш земята, за да го намериш. Мисля, че Зори трябва да дойде да живее при мен. Зори в момента има неприятности. При мен е на сигурно място. Какви неприятности? Виж, искам поне една вечер да не мисля за работа. Да не мисля за измами с ДДС, за удушени момичета и за празния ми хладилник. Дори като беше пълен, ти пак мислеше само за работа. Съжалявам, че си останал с погрешно впечатление. Понякога една вечеря е само една вечеря. Ето го е. Тук е на 3. Тати тигъра. Още помня как се разрева. Не му дах да играе с пистолета ми. От тогава на всеки негов рожден ден му купувам по един.
Докато не дойдоха гости от Геребоб. Жена ми пообясня и изхвърли всичките. Красива е. Най-добрата. Защо не си с тях? Налага ми се да остана още няколко месеца тук. Нещо става с Косово. С духа ми е напоследък. Абе, онзи ден дойде в клуба, супер нервен. Каза нещо на Иво. Той се развика и после слязох долу в стаята. Нещо станало ли? Ходиме като 5 за 4. Нищо не е станало. Ако искаш, остани. Освен това, започна да ми изтръпва корема. Здравейте. Добро утро. Колеги, 9:05. Докъде стигнахте с порнолюбителите? И двамата са в неизвестност. Единствената информация е, че Рендето е движил бизнес с проституция на Иво Андонов. После е изчезнал и мястото му е било заето от Здравко Киселов, Косъм. То Косъм е дребна риба. Той събира парите от бардаците. Така беше при Джаро. Сега при Иво Андонов не го знам какво прави. Искам да разберем защо Косъм се измъкна толкова бързо от ареста. Става напечено по случая с момичетата. В смисъл? Колегите издирват Рендето и Цирия, смятат да навестят после и Киселов, Косъма. Доказателства имат ли? Нищо за пред съда, обаче почват да навързат нещата. Погрижи се. Вече е късно, май ти трябва да предприемеш нещо. Аз затова ли ти плащам на тебе? За да трябва аз да предприема нещо. Мерси. Аре, бате, сме живи и здраве. Кога минаха 20 години? И една. 21. Ай, на здраве. За Джаро. И за нас. Представяш ли си да го изберат в парламента? Той трябва само да се кандидатира, за да се отърве от куките. Сериозно? Да. Ако е толкова лесно, що не станем кметове? Знаеш колко безлюдни села има? Пичове, какво става? Какъв то букет, да не сте се взели? Празнува политическата кариера на Тишето. Марти, слушай сега, че ми е много важно. Ако аз се кандидатирам за кмет, ти ще гласуваш ли за мен? Единствено за тебе би гласувал, Тише. Представяш ли си? Тихомир Гърдев, кмет. Знаеш какъв кастинг ще направя за секретарки? Себе? Да. Имам една работа. Ще тръгвам. Ай, да не се срещате на балтажа. Какво е балотажа? Искаш ли пълно десертче? Става. И трите са молдовки, непълнолетни. Основната версия е трафик на жени. Не съм ги виждал. Да са от момичетата на Косъм. А тези красавци. Рендето и Цирия. За първи път ги виждам. Колко добре познаваш Елица Владена? Слава. Откакто ме предаде на ченгетата, гледаме избягва. Поне не те предаде на Джаро.
Може и да не. Тоест? Познаваш Джаро. Какво искаш да кажеш? Напоследък се държи странно. Прати ме да платя на външен килър и не ми каза кой е поръчани. После видях близнаците да доплащат на същия наемник. Очевидно си е свършил работата и си е взел остатък. Може. Ама не съм чул никой около Джаро скоро да е ритнал камбаната. Аз също. Имаш ли представа кой може да е поръчен? Искам да си много предпазлив. Не изпускай Джаро от очи. И виж дали може да привлечем Елица Гладен. Ще ни свърши добра работа. Беше мъдър ход да влезеш в политиката. Ами нали знаеш, мъдри вложения в бъдещето. Как върви партньорството ти с Иван Донов? Чух, че не се виждате, откакто майка му се е спомилала. Той е буря с брут. Здравият разум явно не е модерен в днешно време. А какво ще кажеш, ако се обединят двама здравомислещи? Напоследък много мисля за това. Миналото си е минало. Разказвайте сега на човека за какво става дума. Схемата е следната. Купуваме 4 стари машини, ще ги завъртиме малко и след 2 седмици ще имаме 12 милиона долара. Какви са тия машини? От тежката металургия. Това е възможно? Значи всеки средностатистически мъж в България твърди, че е спал с 100 жени. А всяка средностатистическа жена твърди, че е спала с 10 мъже. Ми не излиза математиката. Здравко, ти май не ни слушаш въобще. Извиняй, братле, разсеях се. Ако всичко наве до 2 седмици тази схема. Какво ти става, бе? Нищо. Нещо се е депресирал, май. Хо. Ме блъскай, бе. Абе, ме блъскай, бе. Разходи се. Аз ще отида си взема един сладолет и се връщам. Иво, знам. Ще оправя нещата. Кога ще ги оправиш? Само това слушам. Кога ще ги оправиш, бе? Някой ще му обясни ли какво става тук? Не се бъркай, това е между мен и Косъм. Бъркам се. Ние партньори ли сме? Партньори сме, Росене. Не е твоя работа, излез от тук. Какво си направил ти, бе? Какво е направил това? А какъв ти е проблема на тебе, бе? Ти си ми проблема на мене. Ако още един път пипнеш някой от моите хора, жив ще те удара. Разбрали ме? Ивак, ще оправя нещата. Ще говорим навън. Пак ли ти, бе? Какво искаш? Искам да разбера как го правиш. В един ден излизаш от апартамента на Джаро и сградата на полицията. Следиш ли ме? Следя работата ти. Искам да работим заедно. Веднъж вече опитахме, забрави ли? И ме предаде на ченгетата. Нали знаеш, че Джаро мрази предателите? Значи първо ме следиш, после ме заплашваш, така ли? Помисли си. Не знаеш каква каша си се забъркал. Не е зле да имаш план за бягство. А и си мисля, че имаме обща цел.
Вижте, основната версия е, че са жертва на голям канал за трафик на жени от Молдова. Престъплението е особено тежко, тъй като момичетата са непълнолетни. Ние си сътрудничим с Интерпол. Крутувай, бе! Аде, ще ни оставиш ли за малко? Здравко, погледни ме в очите и ме слушай много внимателно. Ти, Иво, имате ли нещо общо с убитите момичета? Какви момичета, бе, Росен? Здравко, аз зеленчук ли съм, бе? Майка ми и баща ми в парник ли са ме гледали мене? Станал някакъв страшен гав, само че аз нямам нищо общо с това нещо. Тук има ли някой, бе, невинния? Момиченца по 15 години. Момченца продавате ли? Росене, бил съм в ареста, когато съм омазал всичко. Нямам нищо общо с това. А он е долу? Какво мислиш? Рисково е. Има 50% шанс нещата са оплеската. Значи има 50% шанс да взема 6 милиона за 2 седмици и всичко да е наред. Да, така е. Значи сме в играта. А ти от днеска не се отделяш от мен. Изчезвай. Ще те питам само веднъж и ще ми кажеш истината. Имаш ли нещо общо с уния момичета? Знаеш какво правиш? Дявола се е вселил в тебе. Мислиш, че ако е можело да живеят, щеха да ги пишат по вестниците. Това са деца. Деца. Записал си най-тежкия грях в тефтера на Господ, като баща ти го казвам. То бизнес умират невинни. Постоянно. Като син ти го казвам. Нали знаеш кой би казал същото? Не дай да ме сравняваш с Джоро. Днеска е черен ден, Андонов. Сутринта се събудих и имах брат. Сега пак се събудих и брат ми умря. Ако сега си тръгнеш, по-добре не се връщай. Ще се моля за тебе, братле. Всеки ден. Да си жив и да си добре. Защото ако някога ме помоли за помощ, не знам дали ще ти помогна.
Казаха ми, че искаш да ме видиш. Не са ти залъгали. Извинявай, че пак трябва да играеш куриер, но налага се има нова пратка. Занеси това на двама сътрудници. Какво има вътре? Това е адреса. Малко е странно мястото, но ти си печен, нали? За ден и още една разпечатка не даеш тук. Цирия напусна страната. Със същия полет, за който са били резервациите на трите момичета. За Антверпен. А Рендето? Един от информаторите ми твърди, че не са го виждали от месеци. Трябва да го намерим. Стигнем ли до него, ще стигнем и до Иво Андонов. Ако Рендето работи за Иво Андонов, това означава, че Здравко Косъма няма нищо общо. А ако Рендето се е издънил, са го сменили с Косъмчето. Възможно, но ако е така, най-вероятно в момента лежи на дъното на някое езеро. Пусни Цирия за издирване в Интерпол. Дано да го намерят. Марти, ти какво правиш тук? А вие какво правите тук, бе? Джаро ни прати да гръмнем един куриер. А мен ме прати да донеса това. Да.